Той ми сада. Подаваме заявление за екомярката ПЗП, екстензивната паша на един колега. Цял ден мъки и грешки. Ето, избрали сме всичко и чакаме тук да ни излезе възможност за редакция или за приключване. Няма. Цял ден грешки. Цял ден грешки. Тук вече има... Добре. Отиваме. Я да видим тук, ще ги извадя ли, защото днеска цял ден. Ето списък с файлове. Няма файлове. Няма файлове. Значи от тук трябва да... След като сме попълнили, тук е допълнено пълна запаша. От тук трябва да разпечатаме файла. Някои от тия файлове да разпечатаме. Обаче файловете ги няма. Или от тук да ги разпечатаме, ако ще дали. Ето. Значи, попълнили сме пълна запаша с имотите и с животните. Проверили сме го, всичко е точно. И сега трябва да го изтеглим на хартия, да го разпечатаме на принтера, да го дадем на агроном, зоотехник или ветеринарен лекар да подпише и след това да го качим пак. Но цял ден се упражнявам с един друг колега да извадим, да разпечатаме плана и няма и няма. Тук едни червени надписи ми дава, ще ви пратя и internal error, грешка 500. Неофициално разбрах, че сървъра е бил претоварен. Много колеги искали, правили тая работа. Ами ето 5 часа е вече. И няма, и няма. И това цял ден. За един човек. И ако си мълчим, никой няма да разбере, че имаме този проблем. Хората ще си викат, началниците горе, министри, директори на ДФЗ, си казват, това системата върви, пей! И като дойде последния момент на кампанията, защото имаме още няколко дни, ще кажа, що сте чакали последния ден. Днеска е 7 август. И имаме още една седмица. Но както върви, пак в последния ден ще приключваме по нощите. Него не може да се разпечата. Цял ден това. Цял ден това. Къде моля се редактира? Съм го отворил. Не, някакво да играем тук по ние. Ами е това. Е това беше цял ден такива приключения. Че няма сменяме. И статута. Не, мен ме е страх да го отворя за редакция. Че съвсем ще скъпи. Не, не. Няма го отваря. Това споне има някаква разпечатка. Та-тай!